Ръчичка. Добре. Подай ръчичка. Подай медведчики. А че така хоп. Кажи, тук има 5 гардероба. Кажи да е. Има 5 гардероба. Двето тутулуп. 3 мами. Стоп! Мама има. Кажи 4 възглавници. 4 таклонички. 5 татковци. Стоп! Тати има. Кажи Цвети е принцеса. Цвети е детеца. А Кака е? Как? Маймуна. Аз обичам тати и мама. Тати и мама. А най-много обичам Най-много обичам. Кака. Как? Дай целувки сега. Ау. Намери ли го? Браво! Дай целувка сега на камерите, мами.